И Тошко захожда отново. Този път на правилната предавка. И понеже краката са му доста дълги, успя да излезе. Я пак ще опитам. Добре. Пак се опитаме с повече скорост. Уики Ористо сега. Тоше, с малко повече засилка. Засили се малко. Това ми е вика големия проблем. И включи първа, много е важно. Слапета от ръчек. И че го залупа, бе. Залупа го, че оди много бавно. Като оди много бавно го залупа.